Защо според вас от втория път имате награда? Ами, не мога да дам точен отговор защо, но първата година като че ли разбрах горе-долу за какво става въпрос и колко сериозен наистина е конкурса. Мисля, че тази година съм си представила по-добре и съм вложила повече внимание към всичко, което съм направила и може би тази година и вдъхновението ми помогна. Къде черпите вдъхновение за подобни конкурси? По принцип няма нещо определено. Вдъхновението идва така и от абсолютно всичко може да е около мен или нещо, което съм гледала или съм чела. В случая беше за тази баня медузите, като това са за мен едни страшно красиви същества. Много четох за тях преди това, страшно много снимки разглеждах в различни аквариуми и оттам дойде идеята ми. Вашия проект приложим ли е в живота? Мисля, че да. И мисля, че все по-голямо внимание започва да се обръща на точно тези пространства към обществените заведения, в случая нощния клуб. И едно такова пространство трябва да бъде изключително атрактивно, както и самия интериор на нощния клуб. Така че мисля, че да, приложиме проекта.